дай ми любовта, дай ми любовта, never прекъсна. Кой звъни? Сериозно? Окей. Аре ще ми те вземат. Някъде около вас, предполагам, или? Супер. Айде минавам. Айде, чао, чао. Тук ще ме пусне ли някой според него? Да. Ще намеря сила в мен, кога мога да постигна. Няма да пречупя всичко в мен. Няма да намерят път към мен. Няма да отнемат моята вяра. Искат да погледнат пак над мен. Много специална песен за мен на Инат. Дава ми много сила и енергия. Но знам, ще намеря сила в мен. И да постигна на Инат. Знам, силата ще бъде с мен. Младите хора бягат от страната, обаче ние трябва да останем тук, защото ние всъщност сме промяната. Нали? Така е, да, така е, но аз съм на мнение, че дори на човек да му се прииска да опита нещо ново, да пътува или да смени средата за малко, знаеш ли, когато обичаш страната си, ти рано или късно ще се върнеш под някаква форма. Много я обичам, да. Много я обичам. Пееш ли си в колата често? Много. Аз предимно. И аз. Има толкова любов в мен, има смисъл още да остана. Колко гледания трябва да имаш, за да си мега? В смисъл над колко? Световен план ли ме питаш? Глобален? Аз само глобално мисля. Ами според мен, за да погледнат на теб сериозно, трябва да имаш над 10 милиона гледания. Оттам нататък нещата започват малко да се променят. Стъпка по стъпка, вече от 50 нагоре едно ниво, от 100 нагоре е друго ниво, от 500 нагоре още по-друго ниво и така, но за всичко това, тези гледания са един сериозен бизнес, нали, който ние артистите рядко достигаме до него, по-скоро той е в ръцете на големите компании. Няма как човек сам да успее. Това си е колективна работа и това е нещо, което съм научила от Бомбон. Не съм си представила, че имам солова кариера, знаеш ли? Защото винаги съм била с други хора на сцената, винаги сме били екип. Никой не се издига на пиедестал или нито едно дете не е по-голямо от другото. Да, ти продължаваш да ги подкрепяш, което е супер яко. Те са ми второто семейство, а ние все още сме от един лейбъл Бомбон Music, така че е нормално да сме един екип. Плюс това искам да ти кажа, че мнението, което децата дават, е такъв барометър. Абсолютно. Вау, нищо друго не може да бъде толкова точно и толкова ясно в целта, както тяхното мнение. Просто не можеш да си представиш каква критика. Концерти, какво гледат последно? Ама такова голямо. Последно в главата ми е изпълнението на Джастин Тимбърлейк от Евровизия. Добър ли беше? Много добър. Аз съм ходила на концерт в Истанбул. Обаче някой друг беше купил билетите и бяха на майната си. И сега някакси имахме обещетение да го видим на 2 метра от нас. Sunshine in my pocket, salt in my feet, I feel that hot blood in my body. When it drops, I can't take myself off it, moving so phenomenally. Don't stop. Under the lights, where everything goes. Nowhere to hide when I'm getting you close. Тая кола и сама върви. Новите технологии. Just imagine. Just imagine. Just imagine. Между другото, точно така карах. Първата ми кола е Volkswagen Polo. Да. Сериозно? Да. Яко. Милата тя какво преживя с мене. Ти като пътуваш чужбина, гледаш ли мюзикъли? О, да. Обожавам на Уест Енд да хода. Аз гледах Чарли и шоколадовата фабрика. Невероятно представление.
А то е по-голямо от филм, то е по-впечатляващо от нещо, което гледаш на кино. Не можеш да си представиш как се вдигат декори, сцени, как влизат, как пеят децата, какъв звук има оркестър, как се чува. И за да се случат всички специални декори, които са правени, се е наложило да правят нов покрив на сградата. Защото той не е издържал чигите, които са били много тежки за закачане на декорите. Просто си представи. Ти направи нещо много яко в нощта на финалите на Евровизия. Всъщност защити правото на българите в чужбина да гласуват. Това е много силна твоя позиция. Смяташ ли да работиш в тази посока и въобще интересуваш ли се от политика? Когато става въпрос за защита на правото на мнение и въобще да спазваме, как да кажа, правилата на демократичното общество, съм за, защото смятам, че всеки има право на глас, независимо дали живее на територията на страната си или не. Това наистина е наше право и ние трябва да можем да го защитим някакси. Да, и да го използваме. Тоест... Абсолютно. Затова за мен е важно. Ако мога да съм полезна на обществото с подобни дори малки видеа или нещо, каквото бих направила, го правя. Защото смятам, че факта, че си популярен, името ти е популярно, нали, трябва да се използва именно в такава посока. Never mind, never mind. Our love ain't gonna bright, so we change for better. Unafraid, never fade. When it's dark, we illuminate. Can we rise together? If love was a crime, then we would be criminals, locked up for life. But I do the time. If love was a crime, then we would work criminals. They will never break us down. Oh, dai mi lubavta, dai mi lubavta. Oh, dai mi lubavta. Never, never break us down. Oh, dai mi lubavta, dai mi lubavta. Oh, dai mi lubavta. Never, never break us down. Това е Теодоси Спас. Together we're invincible. You and me against the world. Together we're invincible. Together we're untouchable. You and me against the world. Together we're invincible. We will never break us down. Яко. Дай ми любовта, дай ми любовта.